Ако сте си взели предварително билет за Лувъра и искате да намалите поне частично чакането си, тогава ви съветвам да влезете през Карусел де Лувър. Аз не го направих и може би се жалявам лекичко, защото не намерих хода. Всъщност под Лувъра има доста тунели и това е един от входовете. Аз се намирам в момента на улица Риволи и вътре се влиза Планина с екалатори и човек върви поне 5-10 минути, докато стигне мястото, на което реално е пирамидата, самия Лувър.